Здравейте! Днес от VPOCHE ще ви покажа един от най-продаваните ни модели на Casio – Edifice. Представяме ви Casio EFV 550 GY-8, част от популярната серия Edifice, известна със своето съчетание на спортен дух и елегантност. Този модел е създаден за мъже, които ценят както функционалността, така и стилния дизайн. Основни характеристики: с диаметър на корпуса от 47 мм и дебелина от 12,1 мм, часовникът предлага балансирани пропорции, които го правят подходящ за различни поводи. Захранван от кварцов механизъм, осигурява прецизност, точност и надежност. Минералното стъкло е устойчиво на надраскване, запазвайки яснотата на циферблата дори при ежедневно носене. Сивият циферблат е оборудван с хронограф за измерване на време и показания за дата, добавяйки практичност към дизайна. Корпусът и виришката са изработени от благородна, нераздаема стомана с PVD покритие. Със степен на водоустойчивост от 10 атмосфери или 100 метра, часовникът е подходящ за плуване и гмуркане с шнорхел. Часовникът работи с батерия SR920SW, която осигурява захранване за приблизително 3 години. Моделът е на супер цена и е идеален избор за активни мъже, които търсят часовник, съчетаващ издръжливост, точност и стил. За своите впечатляващи характеристики и дизайн, той със сигурност ще отговори на вашите изисквания. Посетете VPOCHE още днес и открийте над 10 000 модела часовници и бижута от водещи световни марки, които отговарят на всеки вкус и стил.